Да, това е женска, два мъжки. Всъщност, тя е алфа вълчицата. Знаете, вълците живеят на глутници, общуват помежду си с мимиките, позата на ушите, влизането, позицията на тялото, позицията на опашката. Всяко едно от тези неща има значение за изясняване на иерархията. Вижте как скачва върху тях двамата. Не играят. Тези поведенчески прояви служат за изясняване на иерархията. Кой е? Вижте, тя се опитва да тушира напрежението между двамата, съответно го изяде. Когато легне по гръб и си покаже корема, най-уязвимата част от тялото си, означава подчинение. Вижте, всяка поза на ушите, дали са напред, дали са изправени, дали са назад, дали си показват зъбите, дали си показват езика, има значение за комуникацията при вълците. Всъщност така се избягва истинското сбиване. Те не се бият. По този начин те изясняват кой е доминанта, кой е подчинение и не се стига до истинска схватка, при която някой може да бъде наранен и съответно способността му и шанса му за оцеляване да бъде намален. Вижте как е хапал. Не, това не е. Кой е шефа? Всъщност женската е истинския алфа на глутницата. Те колкото и да ръмжат, тя ги командва от всякъде. Значи при вълците знаете... Не. Това е само маркиране. Това е показано какво би се случило, ако не случи. Това е... Сега, Херо! Кира, явно въди ред. Така, погледнете лапата, когато се изправи. Пръстите на вълците са много по-събрани отпред. Кучешката лапа, ако сте виждали отпечатък на куче, пръстите са много по-раздалечени един от друг, докато вълчета пръстите са остри и събрани един към друг. Муцуната, освен това, е много по-остра. На кучето е много да речеме на овчарското куче много по-широка, по-квадратна, докато на вълка е по-изострена. Знаете, живеят на глутници, има алфа двойка, която единствено тя се размножава и потиска размножаването на всички подчинени индивиди. Глутницата се състои от родителите, алфа двойката и децата им от предходни години. Глутницата е стабилна само през зимния период. През лятото тя се разпада, когато алфа двойката се отделя сама, за да отглежда малките си в определена родилна барлога. На есен глутницата се събира отново и всички индивиди от глутницата се грижат за малките, поемат част от грижата. И вече през зимата ловуват заедно. В България, знаете, ловуват предимно на сърнак, в районите, в които има благороден елен. Не са толкова специализирани в лова на дива свиня. Обикновено това е по-северните райони, където вълците са по-едри. И фактически за всеки вид плячка си има различна ловна стратегия. Да речеме на север, където ловят диви свине, късат ахилеса, целят се в ахилесовото сухожилие на свинята, късат го и така я убиват. Просто всичко си е свързано с стратегия. Знаете, общуват помежду си с вой. Счита се, че всяка глутница има свой диалект. Воя и може да бъде различен от този на друга глутница.